Добро утро в Световния ден на зрението. Очите са прозорец към света, затова е изключително важно да ги пазим здрави. Днес, за съжаление, не само възрастните, но и децата прекарват часове пред своите екрани. Независимо дали става въпрос за телефони, лаптопи, таблети или други устройства, на които се играе. Всичко това оказва вредно влияние върху нашите очи. Те изсъхват, те се уморяват, те имат нужда от помощ. Какво трябва да направим? Разбира се, най-важна е профилактиката, т.е. трябва задължително да се ходи на профилактични прегледи и да се проверява очното здраве. За децата препоръчително е, казват експертите, това да се случва поне веднъж преди началото на учебната година. Същото важи и за хората, които работят по цял ден пред компютъра. Веднъж или два пъти годишно задължително проверявайте своите очи и ако имате възможност, носете очила, които ще предпазват очите от вредното влияние на екраните. Днес, по повод този ден, ние направихме един много приятен, мил и забавен разговор с един известен актьор, когото сега ще видите, с когото си говорихме именно за здравето на очите. Как той се грижи за своите очи, какво е видял в живота си, онова, което му се е сторило най-хубаво, гледа ли очите, когато се запознава с другите хора. Въобще, гледайте ни, приятно е. Чао от мен и пазете очите си. Намираме се на едно събитие, което е посветено на здравето. Да. И си говорим с един много известен актьор, който ежедневно използва тази част от тялото си, за което говорим. Става въпрос за очите. Да. Грижиш ли се по-специално за тях? Четеш много, предполагам. Ами, чета много, всеки ден чета поне едно по 20 на 30, че и понякога до 100 на 200 страници. Просто професията ми ги изисква. За щастие или за съжаление нямам представа за сега, но не полагам някакви специални грижи за очите си, поради простата причина, че не съм срещал необходимост все още за такова нещо. Но при най-малкия проблем веднага тичам на лекар. Имаш ли им доверие? Абсолютно. Абсолютно имам много голямо доверие, поради простата причина, че сблъсквал съм се с някакви неща, поради факта, че моите очи са светли. По лошия начин, преди време разбрах, че ние сме много по-податливи на реакции към силна светлина, към слънце и към такива други външни фактори. Заради професията, която се занимавам, светлината срещу моите очи е много силна. И бях получил някакъв проблем, в който самите ми очи започнаха да образуват нещо като мрежичка, слузаста такава, която започна да секретират и от двете очи. И буквално за 10 дни, веднага потърсих медицинска подкрепа, естествено, буквално за 10 дни този проблем изчезна и повече не се е повтарял. Но много е важно превенцията, наистина изключително важно. При най-малкия симптом да не се оставяме на "абе, то ще ми мине" по стара българска традиция, ами да потърсим медицинска помощ. Много е важно, защото понякога не осъзнаваме размера на риска, който поемаме с самолеченията, с неглижирането на проблемите. Пък когато има някакво по-сериозно заболяване и бъде хванато в начален стадий, може да бъде излекувано и дори да го преминеме като най-обикновена настинка. Ти каза, че си правил такава ирисова картина, да, снимка. Тези модерните снимки. Да. Кое е първото нещо, което виждаш в човека, когато се запознаваш с него? Очите ли са? То е, как да ти кажа, то е симбиоза от всичките черти на лицето. Точно очите и цвета на очите не съм от тези хора, които първо виждат цвета на очите и по-скоро цялото излъчване. Но факт, очите наистина подсказват много за характера на човека и за енергията му. Другото, което най-силно впечатление ми прави, естествено, е гласа и блендата. Това наистина изключително много ме впечатлява и също подсказва много за човека. Но
така и когато се запознаеш с някого, очите му говорят изключително много. Един последен въпрос. Кое е нещото, което твоите очи са видяли и ти се е сторило най-прекрасното до този момент? Това ще прозвучи много банално и като една истинска щампа, но най-прекрасното нещо, което видяха моите очи, е моята дъщеря. Детето ми, когато се роди и когато я изведоха дъщеря ми от родилното отделение, завита в едни пелени, зелени, такива медицински. Две сестри излязоха, старшата акушерка и друга акушерка излязоха. Едната носеше вързопчето и вървеше напред, другата вървеше след нея, естествено в забързано темпо. Когато отзад беше старшата сестра, тъй като се запознах с целият екип, който ще изражда детето ми. И тогава разпознах старшата сестра, която каза: "Стоп, това е таткото." И много се вълнувам, като го разказвам това. И дамата, която вървеше напред, започна да разлиства този вързоп като едно красиво цвете и отвътре се показа най-хубавото нещо. Целият ми живот се показа вътре. И тогава я видях, моята дъщеричка. Естествено, знам, че бебетата не виждат в началото, но тя отвори съвсем малко едни оченца и сякаш каза: "Здравей, тате, ти беше до тук, от сега нататък съм аз." Да ти мислимо. И общо взето това е най-красивото нещо, което съм виждал. Благодаря.